Колко струва един български депутат? За да проверим, ще поканим на измислено събитие 40 български депутати от всички партии. Частно партие, организирано от вносител на луксозни вещи. Способни ли са да защитават обществения интерес? Ще ги поканим на коктейл в скъп хотел по време на гласуването на закон, който е важен за всичките им избиратели. Склонни ли са към корупция? Ще им обещаем ангажиращо скъп подарък за над 6000 лева на човек. Обещаваме им да получат телефон бижу с камъни Сваровски, само ако изоставят дълга си на депутати по време на заседание. Стойността на подаръка надвишава няколко десетки пъти позволеното в Закона за конфликт на интереси. Какво е нивото им? За да разберем какъв е капацитета на хората, които пишат и приемат законите, измисляме несъществуваща фирма, от чието име им пращаме покани. Бутик Клаус Барби. Това е името на един от най-свирепите военни престъпници на 20 век. Нацист, член на гестапо, масов убиец, известен като Касапина от Лион. Възможно ли е хора, които са избрани да определят съдбата на нацията, да се провалят и на трите така елементарни теста? В сряда, 1 декември, денят в парламента започва обичайно. Когато се казва истината, тя трябва да бъде казана такава каквато е, харесва или не харесва. Около 12 на обяд групички народни представители тихо започват да напускат работните си места. В този момент в пленарна зала предстои гласуването на закон за местните данъци и такси. Избирателите, които ще плащат тези данъци и такси, ще платят и пътуването към купона на някои от народните представители. Със служебни коли, шофьори, депутатите пристигат пред луксозния хотел. Чакат ги нашите промоутърки от измисления бутик Клаус Барби. И не се смей. Hiya, Bobby. Hi, Ken. You want to go for a ride? Sure, Ken. Jump in. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. Този път няма да има подаръци. Добър ден, дами и господа. Аз съм Стоян Георгиев, репортер от BTV. Както може би се досещате, ние си направихме един експеримент. Така, може би имате някакъв коментар по въпроса какво ви мотивира да бъдете тук сега. Освен това, че не сте на заседанието, дали смятате, че подаръци, които струват 1000 левове, е нормално да бъдат получени от един депутат? Господин Иванов, искам да ви питам, вие имате избор да дойдете или да не дойдете на това събитие? Така, значи аз попитах още, вие видяхте, че над 10 колеги бяхме, аз сам никога не бих дошъл. Аз срамувам от тяхното поведение и на всичките и лично съм им го предал. И се надявам това повече никога не се повтори. Недопустимо е народни представители в работно време, когато парламентът заседава, със служебни автомобили да откликват на частни покани, още повече с обещания за подаръци.